Бре дошли в изворът, вашето пространство за мъдрост, духовност, самореализация и вдъхновение. Тук споделяме ценни идеи и практики, които могат да ви помогнат да разгърнете потенциала си, да развиете вътрешната си сила и да постигнете самоусъвършенстване и хармония в живота си. Независимо дали се стремите към личностно израстване, търсите път към духовното осъзнаване или просто искате да се вдъхновите за положителна промяна, сте на правилното място. Животът и делото на Луис Хей представляват сияйно наследство от изцеление, любов и лично овластяване. Като една от най-влиятелните фигури в движението за самопомощ и холистично благополучие, нейните учения са помогнали на милиони да преоткрият силата си и да си върнат радостта. Този изчерпателен обзор изследва централните теми на нейните учения, от силата на мислите до важността на прошката, черпейки от основните й трудове. Написано в топъл и рефлективен трето лице разказ, това резюме включва и откъси, утвърждения и практически упражнения, които Луис Хей споделя, за да помогне на читателите да приложат нейната философия на практика. Личната история на Луис Хей е история на триумф над трудностите, която става основа на нейните вдъхновяващи учения. Родена през 1926 година в Лос-Анджелес, тя преживява травматично детство, белязано от бедност, малтретиране и изоставяне. Като млада жена тя работи като модел в Ню-Йорк и по-късно се включва в движението Нова мисъл, като в крайна сметка става практикуващ религиозна наука. Вместо да следва само конвенционално медицинско лечение, Хей се задълбочи в емоционалното и духовно изцеление. Тя вярваше, че болестта е свързана с неразрешена емоционална травма, особено гняв и негодувание от злоупотреба в детството. Използвайки утвърждения, визуализация, промени в диетата и терапия, тя твърди, че се е излекувала в рамките на 6 месеца. Този опит стана основата на нейната най-продавана книга «84», която е продадена в над 50 милиона копия по целия свят. По-късно Луис основава Hay House, успешна издателска компания, чрез която публикува своите собствени произведения и произведенията на много други лидери на мисълта в духовността и изцелението. Хей почина през 2017 година на 90-годишна възраст, оставяйки след себе си изключително наследство от изцеление, състрадание и вътрешна трансформация. Критикуваш се от години и не ти помага. Опитай да се харесваш и виж какво ще стане. Основното учение на Хей е измамливо просто. Нашите мисли създават нашата реалност. Тя учеше, че всяка мисъл, която мислим и всяка дума, която изричаме, допринася за създаването на нашите преживявания. Умът, според тази гледна точка, е мощен инструмент, който може или да ни повдигне, или да ни смаже. Негативният разговор с себе си, обясняваше тя, води до емоционална болка и дори физическо заболяване. Позитивните мисли, от друга страна, са инструменти за трансформация. Според Хей, силата е винаги в настоящия момент. Без значение какво е било миналото, можем да започнем да се лекуваме, като избираме нови мисли сега. Всяка наша мисъл създава нашето бъдеще. Тази идея беше революционна за много читатели. Вместо да бъдат жертви на обстоятелствата, Хей даде сила на хората да се видят като творци. С съзнание и намерение, те можеха да разбият стари цикли и да прегърнат по-любящ и подкрепящ вътрешен диалог. Книгата на Хей представя азбучен списък с физически болешки и техните вероятни емоционални причини. Например, тя свързва болките в гърба с липсата на емоционална подкрепа и стомашните проблеми с страха от нови преживявания. Въпреки че е противоречива в традиционните медицински кръгове, много читатели са се припознали в нейните обяснения. Тя учеше, че болестите често започват с емоционално потискане или самоомраза. За Хей, дори сериозни състояния като рака имат корени в дългогодишни негативни модели на мислене. Изцелението следователно включва освобождаване от старите модели и заместването им с любящи утвърждения. Тялото, както всичко друго в живота, е огледало на нашите вътрешни мисли и убеждения.
Хей никога не е обезкуражавала медицинското лечение, но насърчаваше холистичното изцеление – физическо, емоционално, умствено и духовно. Афирмациите са в основата на философията на Хей. Тези позитивни твърдения, формулирани в сегашно време, са предназначени да заменят старите ограничаващи ни убеждения. Чрез повтаряне на афирмации, хората могат да препрограмират подсъзнанието си. Примери за афирмации са: обичам се и се одобрявам, доверявам се на процеса на живота, всяка клетка в тялото ми е здрава и жизнена. Хей предлагаше да се упражняваме с утвърждения пред огледало, като ги записваме или дори да ги пеем на глас. Постоянството е ключово. Утвърждението отваря вратата. То е начална точка по пътя към промяната. Тя подчертаваше, че утвържденията не са отричане на реалността, а избор на по-овластяващ разказ. Една от най-силните техники на Хей е работата с огледало. Да се погледнеш в очите в огледалото и да си кажеш позитивни утвърждения. Много хора намират това упражнение за изненадващо трудно в началото. То изважда наяве самоотхвърляне, страх и потиснати емоции. Но Хей виждаше този дискомфорт като част от лечебния процес. Тя вярваше, че огледалото е директен път към вътрешното дете и несъзнаваното. Работата с огледало е един от най-любящите подаръци, които можете да си направите. Чрез редовна работа с огледало хората започват да развиват връзка с себе си, основана на състрадание и безусловна любов. Според Хей, прошката не означава да толерираме лошо поведение, а да се освободим от емоционалната тежест. Непрощаването, казва тя, е като да пиеш отрова и да очакваш другия да умре. Тя насочваше хората да прощават на другите, да прощават на живота и най-важно да прощават на себе си. Готова съм да оставя миналото. Прощавам на всички. Прощавам на себе си. Свободена съм. Хей, насърчаваше писането на писма за прошка, независимо дали се изпращат или не. Работа с огледало свързана с прошката и използването на утвърждения за прошка. Луис Хей често говореше за вътрешното дете, уязвимата емоционална част от нас, която е попила вярванията ни в детството. Много от вярванията, които носим в зряла възраст, са формирани от тази част от нас. Тя насърчаваше упражнения за визуализация, където човек прегръща и утешава вътрешното си дете. Да обичаме вътрешното си дете, учеше тя, е ключът към изцелението на дълбоко вкоренена болка. Детето във вас се нуждае от любов, приемане и нежност. Когато си дадем това, от което някога сме се нуждаели от другите, ние се превръщаме в собствен източник на сигурност и утвърждаване. Хей вярваше, че всички взаимоотношения са отражение на нашия вътрешен свят. Ако се окажем заобиколени от критика или хаос, това може да отразява нашето самовъзприятие. Тя караше хората да наблюдават моделите и да се питат какво ме учат тези взаимоотношения за това как се отнасям към себе си. Афирмации за здрави взаимоотношения включват: заслужавам любов и уважение, привличам само здрави, любещи взаимоотношения. С нарастването на любовта към себе си, външният свят започва да се променя. Ученията на Хей за просперитета наблягат на това, че изобилието е естествено състояние. Оскъдицата, казва тя, е научена и подсилвана от културното обуславяне. Тя насърчаваше хората да благославят сметките си, да благодарят за това, което имат и да се отворят да получават. Парите, в нейната философия, са енергия, която тече там, където е приветствана и оценена. Отворен съм и приемам всичко добро и изобилно във Вселената. Афирмации за просперитет: парите текат свободно и лесно към мен. Заслужавам изобилие. Всяка моя нужда е задоволена. Хей често говореше за това да се предадем на течението на живота. Да вярваме, че животът винаги работи за нас, дори когато изглежда трудно, е част от нейната духовна философия. Тя насърчаваше хората да се освободят от контрола, да утвърдят своята безопасност и да знаят, че са обичани и подкрепени от Вселената.
Животът ме обича. Всичко е наред в моя свят. Доверието не е пасивна резигнация, то е активно партньорство с Вселената, основано на вяра и любов. Философията на Хей не беше просто теоретична, тя беше дълбоко практична. Тя предоставяше стъпка по стъпка насоки за създаване на лечебен начин на живот. Предложенията за ежедневна рутина включваха работа с огледало сутрин, писане и изговаряне на утвърждения, водене на дневник на благодарността, практика на прошка и четене или слушане на духовни вдъхновения. Една примерна последователност от утвърждения би била: обичам се и се одобрявам, в безопасност съм, доверявам се на живота, всичко е наред в моя свят. Тези ежедневни навици помагат за затвърждаване на нови модели и промяна на стари обусловености. Книгите, семинарите и видеята на Луис Хей продължават да вдъхновяват милиони. Нейното издателство Хей Хаус даде гласност на безброй духовни учители. Нейното наследство живее в практиките, които тя популяризира. Работа с огледало, утвърждения, лечение на вътрешното дете и ритуали за прошка. Хиляди хора споделят истории за изцеление от депресия, болести, травми и само омраза, просто като прилагат нейните нежни и любещи методи. Работата на Хей е вечно напомняне, че изцелението започва отвътре. Няма значение къде се намираме. Можем да изберем нова мисъл, да поемем дълбоко въздух и да се върнем към любовта. В безкрайността на живота, където се намирам, всичко е съвършено, цялостно и завършено. Най-важното послание на Луис Хей не е просто за изцеление. То е за пробуждане към това, кои сме всъщност. Изразители на любов, достойни за радост и способни на дълбока трансформация. Ученията й ни напомнят, че най-смелото нещо, което можем да направим, е да бъдем добри към себе си. От тази гледна точка всичко се променя. Болката се успокоява, отношенията се изцеляват, телата ни се възстановяват и изобилието се лее. Силата е винаги в настоящия момент. Нека нейната мъдрост продължи да осветява пътя ви с по една любяща мисъл. Ако това видео ви допада и резонира с вас, харесайте го с палец нагоре и го споделете с двама човека, които също да се възползват от него. Ще се радваме, ако последвате нашия канал и се абонирате за него, за да не пропуснете предстоящата серия от клипове, която ще излъчим в близките седмици. И не забравяйте да оставите коментар по-долу, като споделите своите мисли, размишления и преживявания. Още веднъж благодаря, че гледахте и че бяхте с нас. Бъдете здрави и до скоро!